Здравейте, банда! Мисля да ви покажа ще се направя от свеж и за компресор за маркуча на крайник. Отрязах го, защото ми трябва тук на крайника. Свеща отрязах им пръстенчето тук, за да мога да го изкарам. Той дет няма ми трябва и да ползвам само чашката с резбата. И сега ето и ето ще го направя. Ще го направя с епоксидна смола, ще го залепя и ще го оставя да изтине. И после ще ви покажа за какво ще го ползвам. Ако ви е интересно, абонирайте се за каналчето и ще разберете. Чао за се! Здравейте! Продължаваме с това, което мислех да ви покажа. По-рано видяхте, дето отрязах от свеща, да ползвам само от това. Само чашката. От свеща отрязах го, видяхте. Залепил го с епоксидна смола и той се получи. Е така. Так, тук отрязах плюса, минуса по-скоро на свеща. Може и да не се реже, аз го отрязах. И ето и се получи. Идеята е, че това е малко по-универсално и става за всяка една машина. В смисъл такъв, по-лесно да измерим дали машината държи вакуум. Дали има проблем с емерингите, дали тук преходника между цилиндъра и карбуратора е здрав. Общо взето той. Сега, те има два модела, предполагам знаете. Единият вариант е да се измери тук директно на импулсния маркуч. Като се запуши тук дупката за карбуратора, трябва да се запуши и дупката на аспуха. Сега ще ви покажа. И другия модел е нали, някои машинки имат с маркуч. Другите са той е на преходника, който е, и той с карбуратор е от 180-ка. И понеже няма импулсен маркуч, от преходника с гарнитурката захваща. Значи, какъв е варианта? Една гума се изрязва. Примерно една е такава гума, без значение. И слага се така, примерно, която е без маркуч. Слага се така. Чая да видим дали се вижда. Може да се сложи тъй. След това се слага карбуратора, просто да държи гумата да запуши и стяга се. Идеята е да се запуши тая дупка за карбуратора и на аспуха. Сега при този модел ще ви покажа как мисля да го направя. Изрязах си едно парче гума. Сега ще запушим първо от страната на аспуха. Чакай да видим дали се вижда нещо. Е така. Сега ще я сложа. Идеята е да не влиза въздух от тук. Нали се сещате? За да може да измерим дали държи налягане. Семерингите дали държат налягане. Сега ще сложа и аспуха. Ще стегна, за да може да запуши. За да може да запуши дупката през аспуха. Няма смисъл да го стягаме и трите болчета. Ще стегна само отгоре, където и гумата. Да може да задържи.
Няма значение каква е машината, или иначе трябва да се запуши тук аскоха. Това е единия вариант. Така. Аз се разгубих предварително, да не ви губя времето. И сега навиваме и на място на свеща. Сега ще го навием. Тя пак тъс много неудобна, ама тъс се разгубих. Няма значение. Чая да навия с клещи, после само ще го стегна. Така. Много ясно, за да измерим, трябва ни и уръчи. Аз той го бях взел да си сменям спирачната течност на колата, ама и то става. Сега го хакаме го тук от тази дупка, дето го направихме. Така. Сега в този случай трябва да запуша тази дупка и дупката на импулсния мъркуч. Тук сега ще ползвам една отверка и тъй. И тук ще го запуша с пръст. И почваме да мерим, като няма смисъл да мерим толкова много. Около толкова, примерно. И виждаме дали държи. Ако държи, значи всичко е наред. Ако не държи, значи изпуска от някъде. Махнах пръста. Като е запушено тук с гума и като сложите карбуратора, по-лесно може да се въртите машината, да видите, да напръскате с вода и с сапун, да се види вече дали от семерингите изпуска или мъркуче е скъсан. Но общо взето той го правя с пръст. Просто да не се играя да слагам пак. Ето. Държи. Сега с пръста не може да оплътня хубаво, ама пак е нещо. Ако пускате постепенно, сега както си отпусна пръста, значи от някъде изпуска. Това е. Вместо да се играете да разглабяте тук капак, съединител, всичко да я разглабяш и да гледаш, по-лесният вариант тъй. Общо взетото е за най-лесен тест в домашни условия за без пари. Де се казва, защото и другия вариант е продават един накрайник, слага се на място на карбуратора и пак си го ползваш това, нали, уръчето. Ама пак трябва да запушиш тук, а то и за без пари толкова. Лесно, практично и безплатно. Да си спестиш, де се казва, едно разглобяване и да се чудиш
от какво е. Ако са здрави семерингите и то смъркуч, значи остава компресията. И компресията, ако е здрава, нормална, остава карбуратора. То е. Сеташ двъчка, може да си мерите на всяка една машина. Само свеща и идеята е да се запуши азпуха и дупката от към карбуратора. Ако ви харесало, се абонирайте. Следете. Свършиха и машинките. Някакво друго клипче трябва, мислим, да направим. Но ще видим. Това е. Чао, до скоро. Ако ви харесало, как пак казвам, абонирайте се за каналчето. И това е. За без пари де се казва толкова. Домашни условия. Ако се сетите, питайте. Ако знам, ще ви отговоря. Ако не знам, няма да ви отговоря. И така. Чисто елементарно и става за всяка една машинка. Това е. До скоро, банда!